И здравейте хора, съм Монк, днес ще правим ново видео. То отново е за Brawl Stars. Дори така ни пишат в групата на Brawl Stars най-различни неща, добре както и да е. Значи сега хора, тук сме развити бая добре. В 2184 купи, мисля, че това не е зле за мен, който почна преди горе-долу 2-3 месеца. Това ни е. Хора, днеска сигурно вдигнахме около 70 000 купи на този клан. Тия да ги виждате първите, освен стелката и освен стелката и тя всички влязоха. Това хора беше просто брутално. Както виждате имам 960 токен дабора, това някак да го видите, да извините, че се обърках. И събирам боксове, ще правя специален епизод. Този бокс мисля да си го запазя или пишете долу в коментарите или да го отворя. Тук сега ще играем няколко игри на Soul Showdown и след това нали, ще играем с някой друг герой. Мисля да бъде Дарио, защото с него не съм играл отдавна. Дори тук сега почваме. Мисля да отида по този кейс. Ако няма никой, разбира се. И да, нитата е там. Мисля да я закачам малко, колкото да се махне от кейсовете. Даже я убих, което е доста опи. Там има един досаден код, който ще го убием. Не, няма да го убием. Той сега ще дойде към нас, да е ясно. Ето го. Крием се в раста. Тук ли? Не, няма го. Добре, там има един бул. Пък ние сме в долната част на мапа. Има барли, значи сега доколкото видях, значи има един код, едно барли и един бул за сега. Мисля, че колта и була ще почнат да се бият, а барлито ще стреля отстрани, както става сега. Сега мисля, че барлито ще почне да стреля по мен. Те малко ще се опитам да се спрелетеля с него. Аре бе, човек, спокойно, няма да убия. Искам да се спрелетеля с тебе. Че как се пишеш фърб? Да, добре, вече се сприятелихме с барлито. Добре, човек, минавай покрай мене без да те страх, аз няма да убия спокойно. Значи сега, тук, да, добре, точно това искам. Пам и то бул да се сбият и аз да убия барлито. Пам на колко е? Мисля, че е на малко. Как я мразя. Ама какво се прави такъв е живота? Ооо! Ще да ме свали. Опа. Добре, тази пам тук е много досадна. Моля се да не убие Барли. Защото Барли ми е фриенд. Така. Попамска. Шоудаун с пам и тя ме уби, хора, очакваше се, ще отбягна много малко. Добре, сега 6 купим, доста добре. Мале колко много си пишат направо. Телефона ми не спря да издава разни звуци. Добре, трябват ни 2 победи, за да победим. Българен Пауър 108 000 купи. Дай да видим на кое място сме вече. Локал БГ клуб 69-то място. 69-то място за един ден България. 69-то място. Това просто е, хора, уникално. Дай да напишем за да на тос. Мале, как щях да си отворя бокса? Защото съм свикнал да отварям боксовете и... Добре, скоро ще е епизодът. Мисля, като дойде тикет евента и ако ми се паднат джемове, ще си взема тикети и почвам. Поне 10 тикета трябва да си взема. Опа, тук има 1 милион. Дано се махне. Още е тук, ето го там. Обаче аз няма си тръгна Леон. О, как ме уби то с Леон, бе? Какво е?
Бах, че това беше много добре, бе. То Леон наистина ми направи на пух и прах. Добре, продължаваме нататък. Нищо тази гадна победа за Леон. Разбира се, няма да е за мен победата. Добре, нека се сръчим към тази игра, значи пусна ни нагоре-долу добре място. Опа, болете махни са, yes. Разбира се, че този бул тук ще дойде и ще ни досажда. Аз през това време ще опитам малко да го хитвам. Опа. Опа, добре, бе! Браво, човек! Тък му си мислех, че ще умра и точно обратното стана. Проверяваме в храстите дали има някой, няма нищо. Винаги хора всъщност от мен съвет проверявайте в храстите дали има нещо, защото винаги нещата могат да се обърнат на 200 градуса. Опа, ето я. Ето хора, казах ви да проверявате в храстите. Вижте къде са. Това е българин Богдан. Винаги проверяйте храстите, защото може да се крие всякакъв перверзник вътре. Дайте да видим сега какво става. 108 000 купи. Хуйчо. Хуйчо е първия в клана. Има Кроу 6 Пауър 18 ранг. Има ли някой с 20 ранг? Едва ли, но... Не, няма. Добре, сега като ви казах, дайте видим какво става тук. Добре, не можем да видим. Тук сега мисля да игра с Дарио 2 игри и да свърша този епизод. Мисля, че е номер 3 или 2. Защото миналите видеа не бяха точно Brawl Stars, ми бяха нещо като рекламка на... Нали там на приложението, дето се прави интротата. Тук някой... Аха, Шели. Много трябва да се внимава с Шели. Защото тя не е слаб герой. И може да ме убие. Убивам ли? Убивам ли? Yes, бе! Убихме Шелито, хора. Това май не беше от най-добрите Шелита, срещу които съм играл, ма както и да е. Примо. Бягай! Мале! Това просто е невъзможно вече. Моя Дарил се измъкна буквално на косъм. Добре, изгонихме примото. Ха-ха! Yes, бе! Как го прецакахме само. Кога някой ще прецакате и примо. О, добре, избягахме от Франк. Обаче той идва тук с супера. What, как ме фана? О, добре, тук много добре си измъкнахме. Уф, хора, ако не си измъкне от някъде някакъв хиперяк... Добре, тук трябва да се самоубие според мен. Защото няма шанс. О, плюс 2 купи, това е много добре. Плюс 2 купи, не е зле. Гледаме. Какво? Да, още една играем, да играем. И след това ще разясним някои неща и край на този епизод. Тук сега видим кой се пада до мен. Въобще не си личи кой е до мене. Тук правиме демидж на бокса. И... Опа! Бягай! Хубаво, че проверих дали има някой в храста. Помислих отначало, че това хора е Шели и направо се насрах. Както се казва по жаргон. Хубаво, че стрелнах в храста, иначе беше свършено с мене. Майко, ако знаете как се стреснах, като видях Елпримо, просто ми беше ясно каква беше ситуацията, обаче хубаво, че се измъкнах. Хубаво, че му беше заредил супера. Опа, бягай. Добре, убихме. Мисля да играш една игра, защото не искам да свършвам с загуба. Минус 3 купи. Сорка, ако микрофона понякога така... Ето така се чува. Сорка за това. Мартинаусо, Марто, Сашо, Дабос, Алекс, Про, Геймър Бой, Флип, Да Ортикс. То го познавам. Пламката. Панда, Пенди Флаш.
Той току-що май почна игра това пенди флашфак. О, не Джеймграб! Добре хора, как ми се сменяйте? Добре, една победа на Джеймграб. Дай Боже. Всъщност хора ще ви кажа една добра комбинация за Dual Showdown и тя е Рикошет и Франк. Това е една просто страхотна комбинация, която съм я пробвал и почти винаги съм ставал първи или втори. Тук там има някоя загуба, обаче от такива деца много добри. Там имаме един досаден Рикошетски. Дочакахме да му заради супера. И се изстрелваме на бой. Мисля да убия Барли. Не, няма да убием Барли, ще убием и това, как се кажеш. Водакис. Не Водакис, защото съм свикнал да гледам Водакис, дето играе в фана на The Clash Arts Gaming, да играе с Поко, да убия Покото. 3-2, дай. Убиваме ли го? Май го убиваме. Стига, бе! Добре, бе, хора, пак ли са загуба ще свърши клипа? То път няма нищо да правим. Няма да правя втори час, защото ще стане твърде дълъг клипа и почти никой няма го гледа. Също съм сигурен, че едва ли някой ще е стигнал до гледания до тук. Добре. That's my way. Тръгва ми се като неканени гости. Имам 9 джема. Какво е? 9 джема. О, майко! Напусне да направим победа. Айде, бе! Yes! Yes, бе, хора! Yes, бе! Добре, хора, надявам се това видео да ви е харесало. Много се постарах. Ако е така, знаете, няма да повтарям вече по 200 пъти. Лайк бутончето. Ако сте нови в канала, здравейте, аз съм Монката. И червения бутон, абониране, цъкате камбанката, за да не пропускате нито един мой клип, интро или каквото да е там. И чао и нови срещи. Всъщност, хора, чакайте. Преди всичко искам да ви кажа, че снимам от една доста яка програма, която не се виждат отстрани разни, нали, неща. Кълбота, дете с червен точка, това е на Due Recorder. Аз вече не ползвам Due Recorder. Само за да обработвам видеята, дето сега снимам, обработвам видеото и го качвам. За това използвам Due Recorder. Добре, хора, чао!